плана, за да ни е следния. Отивам с лодка на един остров. Оставят ме там, лодката си тръгва, аз обикалям целия остров, разглеждам го, виждам какви змии, зайци, така нататък. Има парчета, хилядолетна история на този остров, която искам да разгледам и която искам да ви покажа. Търсиме и яки места за риболов, стоя там 5 часа и лодката идва да ме вземе. По прогноза го дават в 12 да задуха, така че преди 12 аз трябва да съм изчезнал от острова. Задуха ли, лодката няма да може да дойде да ме вземе и оставам да нощувам там. Слагам едни цайси и отиваме. Подбрал съм с цайси с фотохроматична лещена личка, които си променят светлината на стъклото спрямо светлината на слънцето, защото тръгваме рано сутрин, а ще се върна на обяд, може би. Вадиме ги, снимаме и кристално бяла рамка, ще видим как ще се до края на деня, когато слънцето блесне. Ай, отиваме! А, добро утро! Не сменям акумулатора, защото с другия нещо се търпава. Майко, то е пълно с корморани тук. Викаш, ако задуха, няма да мога да дойдеш да ме вземеш. Ще пренощувам 2-3 вече. Чао! Хора, пълно е с корморани и с чайки. Даже не знам как ще пусна дрона тук. Много е опасно за самия дрон при толкова много птици. Е, това са кормораните, хора. Почнаха и да се рът. Най-хубавото е, че няма да умра от джега. Трифон имаше резервна шапка, която ще ме спаси от джегите, като тръгна да обикалям острова. Уникално. Пичове, ще ме извините, обаче рибарско сърце не трае. Ще почака малко разходката. Първо искам да метна е тук само веднъж. Просто да пробвам има ли ги, няма ли ги и продължавам. Има морски игли. Бременно морско конче. Фу е с медузи. Предполагам, че има и риби. Последва ми. Последваха ми, обаче са лапини. Яко. Хванах. Удари ми. Ах, закачи се и се откачи. Изядоха му опашката. Фу е с риба, хора. Фу е с риба. Кълве на силикона като обезумяло. Хванах я. Вижте каква страхотна рибка. Каква страхотна рибка, хора. Тук е уникално за рокфишинг. Първата островитянска рибка. Уникално красиво нещо. Много як. 30 риби са ми след червен. Уха! Пасаж с дребни рибки. Хванах още една. Още една зеленушка. Ето ги. Вижте защо се хващат рядко, защото им е много мъничка устичката. Много им е малко устата и не могат да се закачат. Страшен кеф. Е, за е това говориме. Просто ако се дигнат огромни вълни, лодката няма да може да дойде. Дори огромните корабчета спират да идват, когато е силно течение. Ще видим, на това му изядоха опашката. С 0,9 фосфорна главичка. Направо го обезобразяват този силикон всеки път, когато го сложи. Прибираме бокуците и тръгваме към острова. Остров Свети Иван е най-големият български черноморски остров. Много близо до него се намира още един остров, Свети Петър, който е много по-малък и има предположение, че в миналото двата острова са били свързани. Историята на острова е богата и са провеждани редица археологически проучвания там, като най-голямото откритие до момента е така наречения реликварий с мощи на Свети Йоан Предтеча. Фу е с зайци, вижте брабонките от зайците и са пресни. Яко! Някои от говненците са доста пресни. На дивия заек. Тук ще минаме към манастира. Един от пазачите на фара е работил като рибар в океана. Има няколко неща на този остров. Корморани, гваруси и змии. Ние се пазим най-вече от змиите. Всичко друго е безопасно. Острова горе-долу, като го видях с дрона, не е много голям, около 2 км. Първата заешка следа. Той е далфира. Зайо байо. Не знам дали ще успеем да видим някой заек. Вървиме към фара. А, ето го и манастира. Много интересни разкопки и костите на Йоан Кръстител. Но ето го малкия гларус. И заради тях има голяма вероятност да ме атакуват. Тук имаше дори и гълъби. Скриптори, 15-17 век. Наскоро бяха намерени много интересни находки и беше копано доста надолу. Ето го и манастира. Това е манастира. Установено е, че в южната част на острова е имало тракийско светилище, посветено на Аполон Лечител. В края на 4
и началото на 5 век върху руините на това светилище на остров Свети Иван е построена християнска базилика и манастирски комплекс, чието останки все още стоят там. Манастир Свети Иоанн Предтеча просъществувал до началото на 17 век, когато е опожарен и разрушен от турците. Той се е използвал за убежище от пирати казаци. Те се придвижвали с лодки чайки. Основната цел на пиратите били османските кораби, пленници, скъпоценности, стоки и пари. През 1629 година 300 донски казаци и запорожци с неопределен брой съдове от историците сформират поредица набези и започват да плячкосват крайбрежието около Созопол. От Истанбул обаче потегля голяма експедиция, 15 галерии с 4500 еничари на борда, с което искат да смажат пиратите и да дадат урок на всеки последвал грабител. Улисани в лесното грабене, казаците не успяват на време да реагират на идващите османски сили. 150 от тях са заловени на брега, а другите се изтеглят на остров Свети Иван и се укрепват в манастира. Последният момент от блокадата успява да се измъкне една лодка чайка в търсене на помощ. В продължение на 8 дни 150-те пирати успяват да задържат превъзхождащия ги 30-кратно враг. На 8-я ден на помощ идват 80 чайки с 4000 казаци. В завързалото се сражение казаците пробиват блокадата и успяват да изтеглят своите побратими. Тази необявена война ражда мнозина легендарни герои от двете страни на барикадата, изпъстрена с кръв, битки и подвизи в историята на Черноморието. Хората в чужбина от едно камъче изправено правят невероятна тапурдия и реклама на страната си, а ние с такива невероятни места като този остров и хиляди други такива не правиме нищо. Ако се чудите как изглежда рая, ето така. Предполагам, че от тук може да се стигне до другия остров, който е ей там, по-малки остров. Тук са били 4 острова, но другите са станали на полуострови. Това в далечината е Созопол. Тук, дето се казва, може да дойде абсолютно всеки. Част от кирките, с които са правени разкопките и които са намерени мощите на Йоан Кръстител. Това не е най-модерната техника, с която може да се копае. Но въпреки това нашите археолози работят на мускули и намират невероятни неща. Жалко, че повечето неща ги намират и маньярите преди тях, които са с бруталната техника. А, ето, а не, не е заек. Бейби Гларус, ето. Добър е. Пишете в коментарите, ако знаете какви хищници има на острова. Това е южния заслон, тук е доста по-полегато. Отзад са мидарниците. Ако се кефите и обичате ядете миди, мога да ви препоръчам кои са най-добрите миди в района. В Черноморец, в ресторант Окото на плажа. Мидите са брутални, с пикантен салам чоризо и чесънче. Бруталия с една пърленка. Тия миди са най-добрите миди, които съм ял. Както ви заговорих, направо ми се дояд. Аз съм си взел само едно бив джърки. Хайде, продължаваме. Все пак реших да остава техниката, да се върна и да се опитам да преплувам до другия остров. Така или иначе съм сам на острова, няма кой да му ми открадне техниката. Кофти да се катерите с една ръка и с камера. Падна ми капачката на шетов един процеп и останах без вода. Невероятна красота просто. Още едно умряло. Странно, защо умират и от какво се разболяват? Ако има някой, който знае и предполага от какво умират младоците, да каже. Всякакви бокуци, които ги изхвърлят хората и предполагам, че просто младите гларуси ги мислят за храна, нагълтват се с тях и умират мъчително. Замислете се следващия път, когато си изхвърляте бокуците във водата. Преди малко скачаха някакви големи риби във водата. Вчера видях един е такъв кефал, направо ме стресна мина, докато ловяхме Ради с детето мина, е така бута си му беше кило и половина. Тук има гущери, минаваме покрай тях. Тази костенурка е защитен вид и е в червената книга. Винаги се радвам, като видя такова животно. Много са красиви. Много са красиви, обаче имат кърлежи. Много са готини тези животни, много са сладки.
но не ги взимайте вкъщи. Първо, че са защитен вид и са в червената книга. Второ, тук по меките части са пълни с кърлежи. Тази имаше 3-4, които успях да видя. Аз съм виждал е такова бебе костенурче, което е пълно, може би, с 30-40 кърлежа. Радвам се, че успях да открия още един обитател на този остров, за който не знаех. Относно биоразнообразието на остров Свети Иван, има огромна колония средиземноморски жълтокраки чайки, които между април и юли гнездят и в този период не се допускат посещения на острова. Има над 70 вида птици. 1993 година островът е обявен за защитена територия поради редки и застрашени видове, включени в Червената книга на България. Там се намира единствената в страната популация на интродуцирания през 1934 година вид заек-подземник. Принципно, зайците лежат ето тук. Това е хралупа на заек, виждате как има като тунелче. Най-важно е вятъра да не се усили, защото моят човек с лодката няма да може да дойде да успее да ме вземе. И ще трябва да чакам туристическо корабче. А ако се влуши, както беше от предишните дни, с огромен слуган и туристическо корабче няма да дойде. Сега отиваме към необитаемия остров, малкия, от другата страна. Не прескачай оградата, а ограда няма. Установихме, че чайките все пак нападат. Зад крепостта намерих нещо като пресъхнало малко блатце. Блатце и една направо не ми отнесе шапката, докато говорех по телефона. Така че са си агресивни. Ако им доближите близост до малките и направо си атакуват. Там бързо му се мушнах през тръните и се изподрах. Въпросът беше да се махна от място, където определено най-не ме харесаха да съм. Тъпото е тука, че вижте как е. И изобщо не знам как ще успея да се добера до онзи остров. Дигам дрона, за да видя откъде ще е най-лесно да стигна до острова. Тръни, тръни, тръни. Его бе, те хората си го измисли. Ако се върна нагоре към фара, от другата страна острова е гол, гол и ще стигна доста лесно до малкия остров, който ми е целта. След това има едни скали, които от дрона си мисля, че не са толкова опасни. И имам съвсем малко плуване до другото островче, което си има и собствен плаж. Дрона свърши екстра работа. Ето ги разкопките, които за съжаление мисля, че са спряни поради липса на финансиране. Открито е отдавна и още не е направено така, че да се види изцяло, защото нямаме средства. Иначе хотели, сарай, всичко се дига, а да разкопаме старинна крепост на 15 века. Пара няма. Определено тук е зоната с повечето зайци. Тук има фекална заек от всякъде. Тук има някакво мини пътче. Видиме има ли кърлежи, няма ли. Оп, ето го. Ето го тук шушна към дупката. Той нещо пак е дал фира. А той е възрастен. Не си почива, по-скоро е тръгнал да умира и той. Случва се нещо. Кози, хора! Намерих кози. Значи, ето това, което съм си мислил аз, че са заешки брабонки. Всъщност, ето ги заешките брабонки. Ето ги зайците, които търся. Страхотни зайци. Какъв изследовател, какъв ловджия. Тук ви обяснявам, брабонките, това онова. Заешки ватко, то гледайте какви огромни зайци има на острова. Не виждат често хора и са като диви. Да си призная, това не го очаква. По-добре е от зайци. Плътно след зайците с вимета съм, те ще ме отведат до малкия остров. Плътно зад вас съм, пичове. Невероятна гледка. В Елная лагуна, е там 100% има риба в тихото. Пишете долу в коментарите, интересни ли са ви тези клипове. Следващият остров, който смятам да погорим с нощувка, ще е острова на прасетата, който е 11 км. И там най-опасното не са чайки и кози, диви прасета, чакали, лисици и диви котки. С тия гледки е много лесно да се изгуби човек, а времето напредва и почна леко да подухва, което ме притеснява. Не, че не ми харесва този остров, ама точно тука не ми се нощува.
Хайде само тук ще погледна. Е, не! Е, не! Уникално, еги кормораните. Е, тука за къпане е брутално. Там поне се чуват някакви приятни птички от другия остров. Чувате ли? Тук някакво гущерче ли, змийче ли беше? Имам двама приятели, които имат панически страх от змии хора. Като ги казвам панически, направо откачат, превъртат. И жена ми, и тя. Ба тя е жена, поне за нея е оправдано. Ама тие двамата, Боби и Марто, ще ви направя някой път зверски пранк с някоя водна змия. Частен плащ, само за мен. Не се издържа на тази жега. На това райско място, ако не се изкъпа, не знам кога и къде ще бъде. Надявам се да няма много силни течения между двата острова, че след клипа с Вукадинов малко ме наплаши с тия силни течения в унии между острови и такива работи, които е преживял той. Ако не сте гледали клипа, може да го видите. Казва се, намерих бивни на мамути и там разказва бруталните истории, хора, бруталните истории. За Занзибар, за нашето море, за Тюленовата пещера, за тюлените, въобще за гигантски лавраци. Невероятно видео и невероятни разкази. Със сигурност този човек ще отидаме в някоя пещера. Кораб с туристи. Така е честно, че ще мине от тук. Още малко. Ето и целта. Стигнахме. Пълно е с дребни рибки по дъното. Това парче, това островче е уникално. Там има мрежа помежду другото. Е, тук е peace and quiet. Няма такава тишина. Също е готино на това плащче. А сега видях, че до това плащче, което бях аз, има още едно по-малко. Имаме невероятни красоти тук в България, които трябва да се показват. Гледам, че се възхищават на тия огромни камъни. Камъни в Тайланд, на Сейшелите. Мадамите се снимат там за Инстаграм до някакви големи камъни. А тези камъни са също с такава големина. Вчера на плащ Червенка, като заобиколите към носа, намерихме още по-огромни камъни. Дори на тези, които съм виждал аз на Сейшелите. Ето ви снимка. Просто имаме невероятна красота, която е нужно ей толкова малко да мръднем от централния плаж, за да я видим. Хайде сега да се връщаме обратно. Ей, тъгнете Друмев по този клип да направя едно видео заедно с този човек. Както и с бати ви Сашо. Ай! Ето и разликата, каква е с очилата. Бяха прозрачни, направо стъклата бяха бели, сега потъмняха рязко заради слънцето. Ще поостана така 20-30 минути, докато поисъхна с дрехите и тръгвам. Ето какво представлява черостта на този птеродактил. Със сигурност не искате да ви клъвне и да ви удари с тази човка. 11:30 на пристанището, така ли? Да, ако искаш. Добре, добре, добре. Да не рискуваме да не дойдат вълните или вятър. Трябва да влизам на сервиз и трябва да се прибера. Добре, 11:30 тогава там, аз сега тръгвам. Горе-долу мене 20 минути ми е пътя до там. Би трябвало да съм стигнал. Окей, ай. Здравейте! Може ли да си купа нещо за пиене? Пиричка, искам. Вода искаш ли? Искам нещо, вода, кола, каквото има. Добре, дай му по-то от канала от нашата вода се събираме. Колко ти дължа? А, моля ти се. Една бира няма да обеднем. Благодаря, благодаря. Най-сладкото бургаско в живота ми, хора. И то безплатно. Ела на човека, както вика, една бира няма да обеднем. Е, това е най-добрия завършък на видеото. По-хубо нямаше как завърши този излет. Това видео ви харесва, споделете го. Ако стигне 50 000 гледания, правя още едно. Тъкмо нямаме хване морската болест на връщане, като дрънна тая биричка. Ай, на здраве!